Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Дивака 586. Днес ще ви покажем, опитваме се да дадем захар на един кон. Затова ви казах, аз ще върша само удари и това е поредната такава. Ето това е конюшията, в която живее самия кон. Даже има изпълнение. Да, ето може да се види. Да, с мен е един човек, който ще участва в следващия клип, който ще кача. И така, сега отиваме при господин Жожо. Казва се Жожо. Да, ако искате да знаете в коментарите, може да не напишете, кой е Жожо и такива глупости. Той е зайката. Да, тя ще бъде в следващия епизод. Той е коня, на който ще се опитаме да дадем Захар. захар. Така, следващата удория ще бъде опитваме се да хванем заек. И ще бъде много смешно. Мисля, ние вече сме го заснели този клип, но ще качим първо този. Да. Защото смятаме, че ще бъде по-интересен. В този клип нямахме много голям успех. И разбира се, накрая взехме един заек от клетката и си го хванахме вътре в клетката. А Криси ми каза, значи, ти не можеш вътре в клетката да го фанеш, а очакваш да го фанеш отвънка. Той просто не е нормален, той го хвана. Той си фантазира нещо, той прави си чинджеренджи. И аз не знам коя е тази дума. Покажи коня отдалече. От тук се вижда коня. Se вижда отдалече малко. Вие не можете да го видите. Я? Пак не се вижда. Не се вижда. Ай, ще видите като отиде. Ти сега ми на мене захар, бе. Абе, ти си дал шлеп. И аз съм със захарта, аз съм специалист. Въпреки че за пръв път ще му давам. Да. Да, в момента Криси Беге ми показа среден пръст. И затова аз малко шепнешком му продумах няколко лоши думи. Ето, Криси, сега ти снимаш. И гледай. Обърни камерата на обратно, бе, барсук. Абе, така бе. Обърния! Що? Обърния! Окле, боже, къси му. Абе, така става. Ти обърна. Жожо, сега ще рискуваме. Защо така? Така не е по-удобно. Оф, така е по... Така са ми клиповете. Първият път, който качим, знам, че ще правя удори и нека ще направя Жоржи папка. Давай. Криси Беге. Жожо. Лузи. Тече му някакъв Съпъл. Аре, давай му го, бе, базе. Жожо, Топни го по допето. да бе, знаеш ли кога ще го направя? Жожо, захар. Абе, дигни го, бе. Захар. Жожи. Хайде, захар. Дигни го, бе. Да, успях. Хай, Жоржи, хай. Дигни го. И чао, Жоржи. Прибия. Хиробрая. Кендорица. И Жоржи пие вода. Овал. Чекай. Пъднаха му едното на Жожо.
Я се върни. Ох, да не е залепнало нещо. Да лепнало, я? Нема нищо. Не виждам. О, Ой, кучето ми лайк. добре, че паднах на мекичко. Да, толкова е меко, че... Че нема що. Да, бе, твърде меко. И така. Охо. И така. Виждате как ходи. Вижте! Да. След това Криси БГ ще му даде хляб, не захар. И аз този път ще снимам. Няма да му Само, дам. че от моя канал. От твоя си газа. И така, потребители на YouTube, очаквайте нашата следваща лудория. Чао!